Студиото на предаването Делници. Сега при мен е господин Румен Галабинов. Добре дошли, господин Галабинов. Здравейте. Радвам се да ви видя. Икономист, финансист, с който дискутираме проблеми, които засягат всеки един от нас, особено в периода, в който живеем. Вие публикувахте така на страницата си във Фейсбук нещо много интересно и зададохте въпроса: има ли хапче срещу високата инфлация? Да, това смисъл, заглавието е на изданието, на медията, разбира се. Но ако трябва да кажем дали има рецепта, дали има някакво така проверено лечение, не, няма общо валидно такова. Тоест, инфлацията все пак, въпреки че много се знае за нея, тя не е някакъв непознат феномен. Тя е феномен, но не е непознат. Имало е и преди, има е и сега. Днеска в щатите очакват да излязат последните данни за CPI, нали? Consumer Price Index, индекса на потребителските цени. И там очакват той да е 8,8%. Нещо, което не им се е случвало като ниво от повече от 40 години за американците. За еврозоната последно инфлацията беше 8,6% на годишна база. Нещо, което също не се е случвало, откакто я има еврозоната. За България очакванията са инфлацията за месец юни на годишна база да бъдат около 17,5%. Много? Миналия месец бяха 15,6%. Тоест, очевидно е в България, че динамиката на нарастване на нашата инфлация продължава да е такава. Процент, процент и половина месечно се качва. Ако не и повече дори. И ако следваме тази динамика още 6 месеца, до края на годината, то тогава инфлацията сигурно ще премине 20%, може да стане и 25% примерно. Така е, но ето днес излезе една новина, ние коментирахме с вас по време на рекламите, че Полша вече върви към стагфлация. Това възможно ли е да се случи в скоро време и тук? Аз виждам, че качиха тези две графики. Те са графики въз основа на данните на Световна банка и прогнозата съответно. Обяснете ги, да. Значи за 2022 година как се движи растежа световния. Виждаме, че това е черната линия, която отива надолу. Да. Т.е. спада растежа и се е насочил към 2%. Отстрани, нали, по тази скала, вертикалната се вижда. Някъде, да. Да, отива към 2% края на годината, защото в средата на годината юни е, нали, към 3, очакванията са около 2%. И съответно инфлацията е червената линия, която отива нагоре, виждате средно 8% и над 8%. Вероятно до края на годината, може би, на глобално ниво. Нали, не е добра прогнозата. Прогнозата не е добра. Година. Това отваряне между инфлация и съответно ръст на брутен вътрешен продукт, това е типична, нали, за стагфлацията симптоматика. И сега прогнозата за 2023 година в другата графика също не е добра, защото тук се вижда, да, инфлацията се очаква да е по-ниска, но като цяло растежа няма да е висок. Тоест пак имаме една така чувствителна разлика, макар и по-малка, очаква се. Ако навлезем в стагфлация сега, след, да кажем, втората половина на тази година влезем в стагфлация глобално, а и в Европейския съюз, частност и в България, постепенно, то се очаква до година да излезем от това състояние. Да. Но ще ни е много трудно с икономическия растеж. Ето сега това е една карта на Европа с инфлационните рейтове, които се очакват да за юни. Нека разгледаме малко по-подробно. Да. Много е трагично в Турция. Ами в Турция, там се получи една рязка девалвация на турската лира, следствие от което се качи много инфлация. Те са свързани неща. Тоест, турската лира буквално отиде по дяволите. Хората не знам как живеят в Турция, които са с фиксирани доходи и които доходите са им в турски лири. Да. Получават си, примерно, някакви фиксирани заплати, пенсии, обещетения в турска лира, просто за тях такава инфлация е ужасна. Сега, къде сме ние? Да. Колкото се отива по-на изток, се вижда, че се увеличават числата на инфлацията. Тоест, сравнително ниски инфлации отчитат в еврозоната, държавите Франция,
сравнително... Както казваме, нали, Западна Европа, защото да, ние сме на изток. Да. Германия, Бенелюкс, да кажем. Сега, колкото се отива обаче по-на изток, се вижда, че ние сме с ето 17,5% очаквана, а румънците 14,5%. Горе, съответно, като отидеме, всички, които са близко до военния конфликт, които са близко до войната в Украина, се вижда как са си качили инфлацията. Включително Полша си е качила инфлацията, Беларус и трите Балтийски републики. Значи те са с най-висока инфлация. 21, Литва, Латвия и Естония. Да, са с най-висока. Те са между 19 и 21 и нещо инфлация. Така че граничните държави с Украина, които пряко изпитват, нали, ефектите от войната, са с по-висока инфлация. И в Русия 17. Да. Ние също сме гранична държава на конфликта, да, защото всъщност Черно море е граница с конфликта. Да. Да. Добре, има ли полезни ходове в тази ситуация? А това е една много хубава картинка, между добре, другото. Добре, слушаме, да. Това е изменението на цената на чаша кафе в Щатите за последните повече от 50 години. 70-те години е било 25 цента кафето, чаша, да, кафе, а сега вече долари 85. Тоест, близо това също е, да, близо два пъти, т.е. даже между 1970 и 2000-та година, които, да, са, нали, тези 30 години. Разликата за 30 не е толкова, години, да, е 4 пъти. Разликата. Да. За 30 години 4 пъти. Но от 70-та до 90-та не е толкова голям растежа на цените. Да, но сега вече осезателно се усеща. Нали, 22-23-та. 2 долара ще мине 23-та година. Така че в цял свят инфлацията е проблем. Въпросът е ние дали не може да се справиме по-добре. Да. Тук с нашата, нали, инфлация, защото очевидно е, че нашата инфлация при над 17%, 17,5%, ако наистина се потвърди това като очакване, сравнена с инфлацията в еврозоната 8,6%, нашата е двойно по-висока. Е, даде, ма кани себе, казах наскоро, че животът е поскъпнал с 60% някъде. Да, чул го това нещо. Една-две години. Чул го това нещо. Вероятно, те смятат една голяма, да, може би, кошница или голям обем от стоки, услуги, техните цени. Да, значи, човек, ако погледне и цените на недвижимите имоти, цените на автомобилите, цените на стоките за бита, храните най-вече. Храните. Миналата година са кандидатствали трима души за едно жилище, сега само един. Сега, да, очевидно е, че тая ситуация малко стъписва, нали, пазара. Сега, аз не мога да кажа как ще се развие този пазар за бъдеще, специално на имотите, тъй като понякога пък имотите са убежище за намиране на къде да се инвестират пари, ако хората имат повече спестявания, за да не ги изгори инфлацията, да ги инвестират в имот, защото се вярва. И това е доказано във времето, че имота съхранява стойност, все пак. Да. Въпреки временните тия неблагополучия. Така че зависи кой е в каква изходна позиция. Дали очаквате ли така сериозно нарастване до края на годината на инфлацията? Да. С този темп, да. Може би до 20%, може да премине 20%. Казах, може да стигне до 25%. За мен 25% е най-възможно лошата прогноза. Добре, непрекъснато говорим за плана за възстановяване, за парите от Европейския съюз. Само те ли могат да ни помогнат? Ами да, има неща, които могат да ни предпазят от такава голяма инфлация и да не стига чак до 20% и повече. И това са, разбира се, повече инвестиции. То за това и чакаме парите от националния план за възстановяване и устойчивост, защото в повечето случаи там се касае за проекти, за нови инвестиции в българската икономика. Много фирми сме риск за нови на работни места, нови заплати. Нали? Така е, но инвестират в сигурност голяма част от сега, фирмите при нас. В такива моменти е доказано, да, това го показва и световната практика, когато държавата се ангажира в такива моменти с големи проекти, да, големи инфраструктурни проекти, примерно, големи обекти, mm-hmm, да кажем по линия на, може да е пак ВИК, може да са пътища, може да са пристанища, други железопътни, нали, връзки, мостове, тунели, всичко, което помага да се събере повече работна ръка, да се открият повече по-ниско квалифицирани
дейности, да. Защото това са хората, които, нали, могат да изпаднат, както се казва, от борда, и да са ангажирани в една такава постоянна заетост, поне за следващите 6, 12, 18 месеца в такива големи проекти, с финансиране, разбира се, за предпочитане от Европейския съюз, защото ние със собствени средства не можем да ги финансираме всичките тези големи проекти, тогава да, може да се предпазиме. Това е някаква мярка с такива крупни инвестиции, които държавата ги организира и ги, нали, предоставя. Чрез еврофондовете можем да се противопоставим на нарастващата инфлация. Като къмто тези големи национални обекти, съответно ще се образуват и нови частни бизнеси, които са доставчици, поддоставчици, изпълнители, подизпълнители, най-разнородни дейности, които са около тези големи национални държавни проекти. Ама ето, днес така в последните, дано не са последните дни от живота на това правителство, министърът на транспорта слива трите БДЖ-та, които имаме в една фирма. А вижте, след като беше гласувана оставката на правителството, да. И аз мисля, че това е било винаги в така и в историята на България, да. И не само на България, да погледнем в другите европейски държави, членки на Европейския съюз, когато има гласувана вече оставка на правителството и тя е факт, да. Не е желателно правителството да продължава да прави някакви структурни промени, кадрови промени. Национална компания Български държавни железници. Защото очевидно е, че правителството не е вече в тези си правомощия на обществени, нали, как да кажа, на обществени договорености. Така че е по-добре да се избягват такива неща. Може би просто трябва да се изчака за седмица или две, да се види каква ще е развръзката с третия мандат или служебно правителство. Добре, но все пак той е издал вече тази заповед и ще тука се ще работи. Има много, да. Ами, винаги ще има укори от сорта, че е направено в последния момент, нали, че има някакви други причини, което самото правителство в оставка би следвало да избягва такива конфликти, да си ги създава в последния момент. Добре, как това ще се отрази на живота ни? Виждате, че имаше един сравнителен застой в цената на газа. Вчера 32% повишаване. Значи двата основни риска за България, свързани с цените и оттам и с инфлацията, разбира се, това са цените на енергоносителите, съответно нефт, газ, а също и цената на самата електроенергия като такава. Да. И съответно доставките и цените на храните, които идват от Украина. Там, откъдето е войната в момента. Тоест, ако има проблеми, пак казвам, с международни цени вдигане на енергоносителите, това оказва влияние. Ако има проблеми с доставка на жито, на зърнени култури, ечемик, жито, слънчоглед и други неща, от страна на Украина, това също има проблеми къмто храните. Тоест енергията и храните са двата основни риска в момента за България. Нали, ние иначе, да кажем, стоим сравнително добре от към други отрасли на икономиката. Но тези, които засягат енергетиката и това, което засяга храните, ние сме уязвими на глобално ниво. То не е само наш риск. Но има и още нещо, че от Европейската комисия евродепутатите настояват за енергийна спестовност в следващите месеци, което не звучи никак добре. Може би ще се прибегне и до това, т.е. ще има някакви двойно тарифни, да кажем, отчитания на енергията или енергия по-скъпа в определени пикови часове, т.е. да накара хората да пестат енергия под някаква форма, в други часове по-евтина. Ще има, така както е примерно, когато има недостиг на питейна вода в някои държави. Там си налагат ограничения така за ползване. Така е вече, има на много места. По същия начин, вероятно, ще стане и с енергията. Надявам се това да е временно. Другото, което е, може да се проявят дефицити на някои хранителни стоки, но по-скоро това не е толкова съществен риск за Европейския съюз, за пазара на европейските държави.
За съжаление, това може да се прояви като проблем за държавите, развиващите се държави. Тези, които са на програми към ООН по прехраната, да кажем. Които очакват да им бъдат доставени, нали, пак хранителни стоки, както всяка година. Които не могат сами да си произвеждат и да разчитат на такива програми. И там може да се появи известен дефицит на храни. Което пък да отключи други процеси там. Да. На миграция, емиграция и така нататък. Добре, проблемите с газа ще ги коментираме, защото те са доста сериозни. Ами вижте, аз още мисля, че тук бях април месец при вас и тогава казах, че превключването, образно казано, от руския тръбен газ къмто доставка на неруски втечнен газ, вероятно ще се отрази в цените с около 20-30%. Да. И то става това нещо. Ето, видяхме сега. Имаме решение на КЕВР за увеличение на газта с 32%. 186 лева, мисля, ставаше. Така. Да, някъде там. И това е обективност. Тоест, очевидно беше още преди 2 или 3 месеца, че трудно ще стане това превключване или то ще стане малко по-скъпо вече. Да. Сега, от тук нататък въпрос на компенсиране на потребителите. Ами тази компенсация за цените на горивата... Ако с гъста се подходи по същия начин, да, няма да постигне голям ефект. Значи с бензина и с дизела 25 стотинки на литър на всички. Да. Първо, че това не е целева мярка. Тя не е насочена към хората, които изпитват най-големи затруднения. Защото има хора и в момента, които не са спряли да си карат колите и за които 3,50 цена на литър бензин или дизел не е проблем. Ама така казаха, че тези пари могат да стигнат до ноември за компенсациите. Okay. А какво правим след това? Значи, вижте, има други държави в Европейски съюз, които дадаха компенсации за горивата специално. Да. Във вид на ваучери. Mm-hmm. Така както тук в България давахме преди ваучери за отопление, за дърва. Така нали, е, да. На определена стойност месечно се дават такива ваучери на нуждаещите се. И те се знае кои са или се определят кои са. По подобен начин да се определят и хората нуждаещи се за горивата от такива ваучери, да им се дават ваучери. Да. Държавата има опит как да ги издава, как да ги отчита, как да ги осребрява в крайна сметка. И така, но не да е на всички. Аз това имам предвид. В смисъл, така на всички не постига голям ефект това нещо. Понеже заговорихме за горивата, вчера бе тиражирана една новина, едно съобщение на ГЕРБ, че те предлагат да има пределна цена за горивата. Това възможно ли е да стане? Трудно постижимо е това, въпреки че има такъв аналог има в Европейския съюз. В Хърватия направиха така. Да. В Хърватия сложиха пределни цени на горивата. В Унгария преди известно време още даже, Орбан тогава сложи пределни цени не само на горивата и на гъста, нали, имаше пределни цени. Да, така е. Тоест, да. Има такива, в Италия имаше такива опити също. Разбира се, тези мерки са твърде временни. Значи това трябва да се уточнява, че ако се прави това нещо, то се прави за 3 или за 6 месеца. Това не може да е дългосрочна мярка. Ама ето днес едно съобщение на Румен Гечев от БСП, който заяви нещо по една от телевизиите, че нямаме договори с Газпром и с други доставчици за следващите месеци. Ами да, едното е цената, другото е доставките. Ритмичност. Като нямаме договори, какво на доставките. Става? Сега, от сега би следвало ние да мислим. Мен ми струва, че към момента ние сме, да кажем образно, на една трета готови. Да. На 30, над 30% имаме готовност за следващия, разбира се, отоплителен сезон с гъста. Тоест, в следващите 2-3 месеца ние трябва да осигуриме другите 2/3 готовност. Като казвам една трета готовност, имам предвид това, че нашето в Чирен газохранилище е пълно 30. На повече. Последно казаха на 38%. Ако е така, е добре. А то за колко време дори да се напълни? То стига за 2 месеца най-много. Даже за по-малко. Месец и половина. Можем да изкараме зависи зимата, от консумацията. Между месец и половина и 2 месеца. Тоест на нас ни трябва, образно казано, още една такава готовност. Поне,
ако не на 100%, поне да стигнем до 80% така готовност. Дали я имаме обаче? С договори за доставки. Защото да кажем, да напълним Чирен и да си имаме договори за доставки, така че да имаме някаква обозрима така поне в 6 месеца напред перспектива за осигурено. Ама това как ще се отрази на нас, обикновените хора, потребителите? Ами това може да се отрази в цени, нали? Това вече се вижда, че се отразява в цени. Ама до кога, господин Гълъбинов, сега, хората? Надяваме се всички, нали? Това е основният проблем, войната. Ако войната приключи, всички имат надежда, че тези цени ще се успокоят. Но докато има война, докато има тези проблеми с доставките, и международните пазари доста противоречиво реагират. Да, падна цената на петрола, да. Обаче в същото време Съединените щати продължават да преговарят с Саудитска Арабия за увеличение добива. Тоест ОПЕК да разреши допълнително количество да се добива, което значи, че се разбира, че все пак има недостиг все още на петрол, да. В световен мащаб, така че нали, дори и временно да са върнали малко цените, ако не се увеличи добива и няма повече алтернатива за снабдяване с петрол, ми то пак ще му се качи цената. По подобен начин стои въпроса и с гъста. Тоест, има доставки на втечнен газ, но се изчислява, че капацитета за добив и за доставки на втечнен газ няма да може да достигне до всички. Така, ето Народното събрание създаде комисия днес, която да проследи доставките на петрол до Лукойл. В същото време пък Министерския съвет взе решение министърът на енергетиката днес да извърши диверсификация на доставките на ядрено гориво. Явно нещо става. И с ядреното гориво имаме запаси за по-дълъг период. Mm-hmm. Свежо ядрено гориво. Но и може би там, да, добре би било по-отрано да се започнат някакви така сондажи за алтернативни доставки, ако няма възможност за доставка на руско ядрено гориво, да е не руско такова. И другото, което е сега, значи в България, тук трябва да се обърне значително по-голямо внимание на това как ще ни протече летния туристически сезон. Момент, особено, който не знам как ще протече, но господин доктор Кунчев каза, че от понеделник може би ще бъдат въведени нови ограничителни мерки. За това го казвам, защото може да се наложат пак ограничения заради пак пандемия, пак ковида не си отишъл окончателно. Професор Чорбанов пък от трибуната на Народното събрание каза, че това не трябва да се допуска. Но нека да вземем варианта, прино, че има някакви ограничения последващи. Да. Те ще окажат влияние на туристическия ни сезон. Войната продължава. Добре. Това също оказва влияние заради туристи от воюващите държави и от съседните на воюващите държави. Така че, ако ние имаме слаб летен туристически сезон, това са и по-малко приходи и в бюджета. Ама има и нещо друго, но за това ще говорим. Представете си колко пари се губят по изчакването на разните гранично-контролно-пропусквателни пунктове. Сега се сетих. Това са опашки, чакане, да. И за това нещата. Май ми струва, че държавата трябва да се погрижи спешно за подкрепа на хората, заети в българския туризъм за летния туристически сезон. Ами дано. Освен всичко останало, след като приключи летния сезон, обикновено октомври месец, доста хора се освобождават от работа тогава и те трябва да намерят някъде работа. Така че да не стане така в последното три месече на годината да се дигне и безработицата, освен всичко останало. Това вече ще е опасно. Дано, това не се случи, но тъй като времето ни изтича, аз искам да ви благодаря и да ви поканя следващата седмица да продължим, защото тези разговори трябва да ги водим по-често. Благодаря. И аз ви благодаря.